Здравейте, доктор Георгиева. Как електронното управление ще промени живота на българите? Един от важните аспекти, който аз виждам, ако има реализирано по правилен начин електронно управление, е, че корупцията както на местно, така и на държавно ниво ще бъде сведена до минимум. В някои от развитите страни, тези към които се стремим, реално гражданите, хората не се срещат с нито един чиновник. Всичко става онлайн и всички услуги, които им се предоставят или регулации, от които те имат нужда, са онлайн. Така че това е хубав пример. Как бихте оценили опитът на Бургас в тази сфера? Знаете, преди време общината спечели конкурса за най-добър сайт. Областният управител похвали Общинския съвет за най-прозрачен общински съвет в областта, именно отново заради сайта и заради публикуването на всички решения и срещи на Общинския съвет. Как оценявате нашия опит, бургаския, в електронното управление? Моето мнение за Бургас, не само за електронното управление, а в много аспекти е, че нещата се развиват и се подобряват, но може и още по-добре. Между прочим, за Общинския съвет стана дума. Това е един много ярък пример. В много общини в Европа се опитват да принудят общинските си съвети да показват онлайн заседанията. Доколкото на мен ми е известно, Общинския съвет на Бургас вече е реализирал това и ако някой иска да гледа заседанията, има тази възможност. Доколкото ми е известно, пазят и архив от предни заседания на Общинския съвет, така че поздравления за това. Да, сайта на община Бургас вероятно е най-добрия в България, но лично аз като данъкоплатец не намирам за необходимо над 200 общини да правят собствен софтуер, да поддържат този софтуер. И моето мнение е, че би трябвало да е унифициран и всички общини да имат един и същ софтуер, с едни и същи правила, с един и същ интерфейс, и това ще даде възможност да се освободят обществени ресурси, защото това се прави един път и се поддържа по един и същи начин. Тоест, без значение дали сме в Бургас, Карнобат, София, Враца, на един обикновен гражданин много би му било лесно. Лесно първо да се справи с интерфейса и второ, много голяма част от обществени ресурси, които се хвърлят за реализиране, за създаване на тези сайтове и за поддръжката им след това, ще бъдат освободени за други по-важни неща. Добре, за финал, какво бихте пожелали на нашите зрители? Какво е най-важното, което те трябва да знаят за електронната демокрация? За демокрацията и в нейното проявление електронна демокрация аз бих пожелала на всеки от нас, включително на себе си, разбира се, да се опитаме да се концентрираме върху така наречения кръг на влияние. Всеки човек има ограничен кръг на влияние и да подобрява нещата в кръга си на влияние, там където наистина има силата и възможности и ресурсите да променя нещата. По-глобалните проблеми, като затоплянето, да оставим за следващ момент. Добре, благодарим.